Нещо по-различно от Vans BG, това не е просто Мерцедес. Това е E-класа купе с AMG излъчване. Mercedes-Benz E220C DI AMG Pack, сив металик, нисък, широк и изглежда така, сякаш струва двойно повече. Под капака 2.2 дизел, 170 коня, автоматик 2013 година. Само 191 595 км, обслужена с нови гуми, качваш се и караш. Вътре е друг филм. Кожен салон, мултиволан, навигация, климатроник, блютут, автопилот. Чувстваш се като в кола от по-висок клас. AMG пакетът дава визия, джантите, стойката, фаровете. Всичко крещи лукс плюс спорт. Колата е нов внос с сервизна книжка и най-якото – става на лизинг само срещу лична карта. Намира се в град Карлово. Цена 9500 евро. Купе, което не се кара, а се носи с самочувствие.